на музика. Телевизия Планета. Телевизия Планета HD. Телевизия Планета Фолк. Сега да погледнеш детето. Мама! Мама! Мама, мама! Тати? Тати? Не мога да изляза да пея. Добре ли си, скъпа? Не се чувствам добре. 20 секунди до начало. Имаме проблем. Какъв? Роксана не е в състояние да излезе на сцената, колеги. Как така? Еми, ей така, не е в състояние. Хора, залата е пълна с 10 000 човека. Не знам какво ще обяснявате на Хари. Веднага на сцената. Добре ли си, скъпа?
Телевизия Планета. Телевизия Планета Фолк. Телевизия Планета HD. Вселена от емоции. Това е Телевизия Планета.